Здравейте отново, това е Ред ТВ, вие гледате Булевард България. Преди 2 дни завърши 6-тият църковно-народен събор. Всъщност той започна като църковно-народен и завърши само като църковен събор. За резултатите и разочарованията от този събор поканих тук да разговаряме с колегата журналист Светломира Димитрова от Вестник Дневник. Добър вечер. Добре дошли. И отец Ангел Ангелов, говорител на Светия Синод. Добър вечер. Първо, отец Ангелов, тъй като сте представител на институцията, кажете с няколко думи какво решихте. Значи, първо искам да кажа, че аз съм говорител на събора. Говорител на събора. Говорител на Светия Синод. Добре, кажете какво решихте, но най-важните неща, без процедурите, които засягат само вас вътрешно, вероятно. И че събора все още е църковно-народен, защото не е влязал устава. Ами, така, основната задача, която беше изправена пред събора, това беше проекто устава на Българската православна църква. Всички знаят, че започна събора с желанието, ако може през тези дни да се разгледа целият проект устав. Но това, което беше гласувано в самото начало, да се разглежда член по член, не даде тая възможност. Всъщност това ли беше основният проблем на Българската православна църква? Уставът? Преди известно време ме запитаха какво толкова важно е за църквата да има своя устав. Важно е да има, но това ли е основният проблем? Това беше внесено и то трябваше да се разгледа. Тоест, в никакъв случай не искам да кажа, че стария устав по някакъв начин е лош. Тук не говорим за изграждането или за създаването на пълно нов коренно различен устав. Тоест върху основата на това, което е постигнато във времето и което по някакъв начин е показало своите достоинства, беше нужно да се изгради, да се очисти от някои вече не до там актуални неща и да се покаже един нов устав. Да, например, важно е. Кажете едно от тези не до там актуални неща. Ставаше въпрос, да кажем, за намаления състав на Светия Синод. Той път се реши да се премине на един ротационен принцип, така че през 6 месеца, т.е. не е онова време, което беше преди за 4 години, за да се даде една по-голяма динамика на работата на намаления състав, защото, разбира се, постоянните проблеми, които възникват в църквата, главно от този намален състав на Светия Синод се разглеждат. Беше ли повдигнат въпроса за мандата на патриарха за главата на Българската православна църква? Много се говореше за това нещо, защото даже чух някои медии, които казват, че е бил повдигнат такъв въпрос. Аз бях в този събор, никъде не се е повдигал този въпрос. Госпожо Димитрова, разочарование или задоволство? Аз мисля, че не просто разочарование, просто за сетен път Светия Синод не отговори на изискванията на нашето време. Вече 18 години мирените чакат такъв събор и чакат някаква духовна помощ от тази църква и за голямо съжаление у всички остава впечатлението, и то не е просто разочарование, че тя се занимава само сама със себе си. Имаше повдигнати въпроси за това, че могат да се основават фондации, за това, че може да се извършва благотворителна дейност. За голямо съжаление, църквата стои и чака държавата да й помогне да направи вероучение в училище, вместо самата тя да си направи, да си създаде свои училища към църквите, вместо самата тя да си подеме нещата. И просто наистина, в крайна сметка, резултатът е за мен нулев. Отец Ангел, вие какво точно като позиция приехте, свързано с предмет православие в училищата? Ами, аз мисля, че много пъти, многократно се изказва. Конкретно на този събор? На този събор ние не разглеждахме главно точно това. Накрая се взе решението. Но това е решението, което винаги сме го изказвали, откакто възникна идеята за влизането въобще на религия в училището. Тоест, че ние държим на едно конфесионално обучение по религия. Тоест не е общ учебник с всички? Не е общ учебник с всички. Безспорно ще има и такъв учебник. Тоест, рано или късно, на всички онея, които до известна степен са навлезли в своето вероучение, имат нуждата от един такъв учебник, който трябва да ги запознае общо с световните религии, въобще с цялостната морална система. Но преди това, всеки един от тези, които носят традицията на своето вероизповедание, трябва да навлезат конкретно в него. И затова ние държахме на това конфесионално обучение. Кой ще плаща за това нещо? Сега, абсолютно
аз също се придържам към тази забележка. Тоест, църквата трябва да изгради своите училища. Истина е това. Но съгласете се и с другата страна, че става въпрос за един дълъг период, когато църквата нямаше възможност да преподава своето религиозно обучение. И ние за това сега имаме това очакване, че именно чрез училищата и главно с задължителен предмет религия, всичко това ще може да преодолее времето, което липсваше и по-скоро беше насъдено едно атеистично. След като потвърдихте тази позиция на събора, ще предприемете ли някакви стъпки от тук нататък, за да убедите властта? Вижте, аз говоря за нашата църква и вярвам, че всяка една църква, вярно е това, социалната политика на една църква не се решава главно от един събор. Проблематиката на религиозното обучение също няма да го реши събора. Той ще даде своите постановления. От тук нататък обаче трябва индивидуалната работа. Да се върнем на вашето настояване да има предмет задължително. Вие използвахте тази дума. Да, държим върху това. Добре, как ще убедите властта? Ще искате ли някакви срещи? Ще изпратите ли писмо? Аз мисля, че до сега имаше доста срещи върху това нещо. Мисля, че се реши така или иначе ще има, т.е. до сега имаше един свободно избираем предмет религия. Той функционираше, къде е по-добре, къде е по-зле. Също зависи от самата епархия. Но от тук нататък ние държахме на задължителното обучение по религия в училището. И това не стана и вие спирате до тук, така? Напротив, защо борбата не е престанала? Аз мисля, че това е кауза пердута. Защото България е светска държава. Просто и образованието, и обществото са абсолютно светски настроени. Аз не казвам, че хората дълбоко в себе си нямат своята вяра и не искат да ходят на църква, не искат да се образоват, но е наистина анахронизъм това в днешно време да има вероучение в училище. Ние все пак сме в Европейския съюз. Ние все пак изповядваме едни ценности, които как ще отделите, примерно, децата, които са мюсюлмани, от децата, които са израелтяни и от другите изповедания. Значи, вие отивайте навън да играете с топката, пък нашите деца тук ще учат вероучение. Как си го представяте това? Аз просто не мога да си го представя. Аз мисля, че в много страни от Европейския съюз има предмет религия. Кои са Сега тези оставете страни? тези страни. В България как си го представяте да стане? Защо трябва едни да играят топка, а пък другите да учат? В един час съответно ще има различните паралелки. Тези, които ще учат своето вероучение като православни християни и онея, които носят вероизповеданието на исляма. На практика как? Всеки да попълва декларация какъв точно е по религия? Нещо, което би трябвало да е съвсем лично и човек да не е длъжен да го казва. Все пак човек трябва да отиде някъде да учи. И ако не иска да декларира какво вероизповедание е избрал? Съответно имаше решение всички онея, които се определят, които нямат своето вероизповедание, да преминат курс по съответна етика, която ще бъде съборна. А това не си го представям. 2008 година, отец Ангел. Някак си не мога да си го представя да сработи. Това ви попита и колежката Димитрова преди малко. Какво му е трудното, не мога да разбера. Извинявайте, но в Отоманската империя, която ние смятаме, че е потисническа и така нататък, всеки е имал право на своето образование. И ние точно това искаме. Правото на това образование. Да, така става въпрос за християните, за мюсюлманите и за другите изповедания. А ние днес, 2008 година, ще караме децата да учат религиозно образование и то православие точно. Много фундаменталистки звучи, извинявайте. Католичи не искате... Не съм казал такова нещо. Тук не става въпрос за фундаментализъм. Православието е еднакво поставено в изучаване в училищата, наравно с всички други онея вяри, които реално съществуват в нашата страна. Никой не иска да насъди... Не, вие предпоставяте човек задължително да декларира какъв е, за да бъде организирана учебната програма. Аз не виждам нищо страшно в това, ако човек изповяда какво вероизповедание. То може да не е страшно за вас, но не е демократично. Човек, ако иска, ще декларира, ако не иска, няма да декларира. Никой не го и задължава. Всички онея, които не искат да декларират именно към кое вероизповедание принадлежат, ще преминат в съответния общ предмет по етика.
Аз искам да ви кажа, че за куриоз, ако действително държавата се съгласи да направи такова образование, просто синода за сетен път ще се провали. Защото дори и това не е ясно как би могло да стане. Имате ли поддръжка на тази ваша идея сред някои среди, политически партии, един управляващ друг? Аз това не мога да кажа, защото, както ви казах, аз не съм говорител на Светия Синод. Това са били процеси, които са протичали в Светия Синод доста преди събора. Знаете, че имаше така една настойчивост от страна на Светия Синод именно за това религиозно обучение. Що се отнася до... Понеже аз не съм чул някой да откликнал толкова позитивно. Вижте, независимо знаете от много добре, че политическа имаше един екип, който работи по изграждането на един общ предмет религия. Това е нещо съвсем различно от това, което... Това е съвсем ви различно, предлагате. точно така. Тоест, самото... Това е култура на религията, така да го наречем. Добре, и Религиозна какво култура. очаквате, ако случайно някои управляващи вземат, че се вържат на това предложение? Какво очаквате да се случи като промяна? Вижте, Какъв е крайният резултат, който очаквате? Не искам някой да се връзва, защото тук не става въпрос за някаква спекулация от страна на църквата, за да се върже някой. Ние казваме. Разбира се, ние искаме това да стане. Т.е. да има религиозно обучение. Самата държава вече ще го реши. Дали за да го влезе в предлагате, вероятно сте премислили много добре какъв резултат очаквате след това. Ами Какъв да, е той? очакваме някакъв резултат. Какъв е той? Моралното повдигане на цялостната нация, на онея, които носят в себе си този религиозен идеал. Добре, вие след като държите на този морален облик, защо не организирахте по Енори своите неделни училища? А защо да не както сме се ги прави? организирали? Не сме ги Ами организирали. няма такова нещо. Как да Това няма? да има само Колко на такива отделни училища места. Ма Колко разбира се, че такива има училище. И в нашия храм има училище, което се занимава с вероучение. А колко деца го посещават? При нас е за възрастни хора. Колко го посещават? Ами около 40 човека. Виждате какъв е интереса. Вероятно много по 40 пък не идват. Вижте, Защо да го но въвеждате това, в една че система 40 за всички? човека са дошли, това не значи, че трябва да се отказваме. Разбирате ли? Извинявайте, но вярата е нещо много съкровенно и много доброволно. А така, като принуждавате хората, още повече ще отблъснете. Просто, извинявайте, но това ще бъде обратната реакция на вашето желание сега съвсем наистина искрено да станат хората вярващи. Наистина, не мога да разбера Вие с след какво като- принуждаваме. Къде е принудата? Еми, задължително използвахте думата образование. задължително. Задължително да, но който не иска да има това вероизповедание, той може да отиде в една паралелка, където ще учи обща етика. Къде е принудата? Сега, Ами, добре, нека да аз видим. ще ви задам въпроса така, извинявам се. По същия начин добре, един ден ще който е кажете, атеист, че всеки един който трябва... е атеист, какво ще учи? Защото трябва да признаваме, и това Вижте, право. етическата все система пак. в никакъв случай не носи идеята на религиозна система. Там ще учат етически системи. По същата логика един ден ще кажете, че никой няма право да задължава учениците да учат математика. Защото това е по същия начин въздействие върху тяхната свободна воля. И ако ме Математиката за питате сега мене, точна наука не е множеството толкова ученици религия. ще кажат да. Сега, нека да видим още едно мнение по темата. То е на епископ Тихон, викариен епископ на Западната и Средноевропейската епархия на Българската православна църква. Епископ Тихон също беше участник в 6-я църковно народен събор. В медиите излезе информацията, че вие е забранено да говорите пред медиите, но вие се съгласихте. Защо? Действително се съгласих да ви дам това интервю, именно да покажа, че ние нищо тайно не сме вършили, не правиме никакъв заговор и да се опитам да изясня, че имаме една много тежка и трудна работа. Това е именно, че един устав, който е правен веднъж в иерархийско време, сега трябва и след това е бил поправен, сега отново трябва да бъде модернизиран, като се съобразяваме непрекъснато с закони и канони, които са от 1800 почти 2000 години, да кажем. Това е една ужасно трудна задача и неминуемо. Когато излезе нещо като новина навънка, хората няма да разберат по никакъв начин причини защо един е за или какви са тези предложения, какво целят в крайна сметка. Какво постигна и какво не постигна Народния събор?
Това е труден въпрос. Ние не можем да кажем, че сме постигнали нещо още преди да е завършен. Работиме много усилено, работата е доста много. Това са някъде на 250 члена в този устав. Голяма част от важните членове вече сме ги отгласували. Сега остава да се разгледат останалите, които да са загласувани по епархии, всеки да ги разгледа със своите си делегати и да прецени какво би искал да направи като предложение, та да може да не стават дискусиите по времето на гласуването. Намаляването на участниците в събора от страна на миряните и представителите на богословските факултети отваряне или затваряне на вратите на храма? И средите на миряните и на богословите по никакъв начин не е затваряне вратите на храма. И дума да не става. Откровено казано, аз съм много щастлив, че намалихме техния брой, но в наше време е много трудно действително да се намерят хора и да се подберат така, че да бъдат едни истински делегати за Църковно народен събор. По проста причина, че ние първо нямаме вече официална адресна регистрация. Значи, по този начин могат да се отворят не само вратите, ами портите за всеки манипулации. Нали? Явяваш се на дадено место и казваш, ние сме християни, ето ни кръщените свидетелства и се избират хора, които тем са удобни и т.н. Това трябваше по някакъв начин да се овладее и все още не считам, че е най-щастливото разрешение. Как Българска православна църква намира пътя към младите хора? И смятате ли, че въвеждането на задължително изучаване на религия е единственият път, за да бъдат привлечени младите хора? Църквата не бива да се цени и да се търси само заради това, че е някакъв паметник, че в миналото е донесла много на българския народ, а защото е един огромен шанс за всеки един от нас в бъдещето. Огромен шанс. Видяхте едно по-различно мнение на епископ Тихон, викариен епископ на Западната и Средноевропейската епархия на Българската православна църква. Отец Ангел, верно ли е това, което прочетох също в пресата, че сте се обявили против промените в семейния кодекс, т.е. осъдили сте съжителството без брак? Да, вярно е. Защо? Защото това е догмата на църквата. Аз за втори път, извинявам се, казвам, 2008 година сме. Няма значение, църквата няма. Тя не се влияе от време. Представете си тогава едни двама млади, които са влюбени, живеят заедно. Да. Вие малко преди това сте ги накарали да учат на сила предмет, който не е сигурно дали те искат. След това ги осъждате за това, че живеят заедно и вие това наричате отваряне към младите. Явно не искаме да се разбереме един други го. Има неща, които не са преходни в това време. Тоест, ако може да ви прозвучи крайност, но църквата никога няма да се примири с едно съжителство между младите хора, което не е осветлено от таинството на брак. Всеки един, който се обича и който има отговорността спрямо другия, не виждам нищо страшно в това, когато премине през таинството на брака. От тук нататък, разбира се, че те ще живеят заедно. И църквата ще благослови това нещо и радостта е за нас. Създава се малката църква. Това е най-важното нещо. Християнското семейство. Сега ние не можем да изменим вековната традиция на църквата, канона на църквата или онези божествени заповеди, които за нас не са земни само. Те са небесни. Защото Дух Свети е онзи, който животвори в църквата. Никога няма да се примирим с това нещо. Колкото и крайно да ви звучи. Това е истината. Аз все пак се радвам, че църквата взе някакво отношение, защото по всички други въпроси, които хората имат нужда от съвет, от помощ и така нататък, църквата просто все едно няма. Все пак това е едно така отношение, което означава, че по някакъв начин новините и това, което става край нас, е влязло така процедено, макар през някакви свои канали и до църквата. Има толкова много духовни проблеми, които хората действително в началото на 90-те години очакваха да бъдат решени. И тръгнаха с цялото си сърце в църква и изведнъж, по малко, просто
като че ли наистина се притварят, докато почти се затвориха вратите на църква. Вие обсъдихте ли един друг Вижте, проблем? аз не мога... Искам да ви попитам, дали обсъдихте и дали според вас има нужда от, както знаем, комисията по досиетата предстои да проверява и духовните лица, така е по закон. Да, със сигурност. Има ли нужда от такова пречистване? Тъй като все още хора, които са били активни сътрудници, знае се какво са правили, ви спретват архонски афери, след това се чудите как да бършите срама. Тече ли такъв процес, за да се човек очиствате? е бил на самия събор. Става въпрос за Тоест хора архонбине. като вас, които са искрени, вие страдате от други, които обаче по-често са в медиите. Въпросът е дали някакъв процес започвате да се изчистите от това. Честно казано, за въпроса за досиетата не е ставало въпрос, защото ние не стигнахме. Нямаше време за това. Но аз съм сигурен, че ще бъде поставен. Още повече, че на пресконференцията там ясно изказаха точно това желание. Така че Ню-Йоркския епископ и на цяла Канада и Нова Зеландия епископ Йосиф ясно каза. Той каза, да, аз дори когато исках да видя моето досие. Тогава те му казали, нямате за сега досие. Той каза, хайде, как може да нямам досие? Аз толкова години съм в Америка, това е абсурдно. Наистина, мисля, че църквата не се плаши от това. Рано или късно то трябва да стане. Не е ли странно, че въпросът бе повдигнат от човека от Нью-Йорк, а не от тук, от владиците в България? Той не, че го е повдигал. Ваши колеги го повдигнаха, той отговори на въпроса. Казах ви, със сигурност и това предстои, но изчакайте да свърши събора. Аз искам тук да кажа, че не е въпросът дори само до досиетата. Имаме един прекрасен пример в съседна Румъния и затова, за съжаление, твърде малко се знае. Покойният вече патриарх Теоктит се беше оттеглил в манастир, защото смяташе, че не е направил достатъчно за своята църква, за своя народ в момент, когато тя е била страната му е била под тоталитарна власт. След което действително му се разгледаха деянията и цялата църковна общност реши, че той си е бил на висотата. Погледнете в съседна Румъния, там манастирите са пълни. Там не моли църквата вероучение държавата да им организира. Там всичко правят сами. Ние просто можем да им завиждаме наистина за това, което там правят. А тук да отидем в един манастир. Колко са манастирите, където има монаси? За какви манастири ставаше въпрос въобще в този проект устав, след като те са, казах преди малко интервюирания, че църквата не е паметник. Но у нас манастирите са. И все повече обезлюдени църкви има. А църквата са хората. Да, безспорно. Църквата не е са хората. Много хубаво давате примера с съседна Румъния. Мираните ги няма в църковно-народния събор. Добре, отпада народен, защото народа е църквата. Но ги няма богословите. Защо богословските факултети бяха изключени? Това са скандални неща. И всъщност, това е просто скандално. Това виждаме като новини, а не жестове като този, който спомена колегата Димитрова от Румъния. А вие имате нужда именно от, т.е. Българската православна църква. Има нужда от подобни ярки сигнали, а не от задължително въвеждане на вероучение в училище. Вижте, разглеждате преди всичко църквата като институция. Напротив. Тя е институция и институция. Не само институция. Примера с Румъния, да, вярно. Истина е това. Никой не може да отрече множеството монаси, които притежава Румъния. Да не говорим висотата на богословието, всичко. Но не забравяйте това, че румънският свещеник е навсякъде и е допускан до всякъде. Аз това се удивих, когато бях в Румъния. Има свещеник навсякъде. Има свещеник в армията, има свещеник. Вас къде не ви допускат? Ами все още има трудности, разберете. В училищата, например, имаше проблем, когато влиза свещеник. Казаха, може всякой друг да влиза, но не и формен. Да, защото България е светска държава, има не само... Че Румъния да не би да е тоталитарна държава. Благодаря ви много. Отец Ангел Ангелов, говорител на събора, и колегата журналист Светломира Димитрова от Вестник Дневник. Един разговор за постиженията и непостиженията на събора, който продължава, нали? Наесен. Това беше Булевард България за тази вечер. Ще се видим отново утре вечер в 7.